да се правят така, да се застъпите за тази инициатива като кмет на населеното место? Естествено, че ще се застъпа. Аз в интерес на истината ние сме направили и скица. Предали още когато Вие е говорено. знаете, че скицата не е достатъчна за един такъв строеж, но ако гледаме всяка една запетайка, в общи линии надали ще трябва някое нещо да се изгради навсякъде. В тази връзка така да ви попитам, знаете ли за вчерашната ситуация, къде се случи на сметището в Ветрен? Какво се случи тук? Знаете ли? Известно ли е? Мен сега ще използвам случая пред камерата да ви кажа, че ние вчера започнахме тук масово почистване на вашите улици в кметството, на което сте кмет. Успоредно с колите на Брокс, които беха започнали от към входа за злокучене да чистят, но тъй като те много се бавят, така с темпо майка бута количка, нали, действаха и аз имаме и други планове по други населени места да направим едно такова пролетно мащабно почистване. Пуснах успоредно с техните коли и нашата механизация, всичко. И на практика, знаете какво се случи? Когато отивах колите да разтоварват на обособените за това место сметището в Ветрен, там казаха от общината, ни забраниха да пускаме ваши коли да изхвърлят боклуците. Нямате право. Това го чувам от вас сега. И така аз исках да чуя и вашата гледна точка. Дали ще се застъпи, защото ние вчера цял ден нашите коли возеха до сметището в Капитан Димитриево, което там минава през Главиница. И редно ли е според вас, кое е по-законно? Да стоят боклуците по такива импровизирани локални сметища и селото, нерегламентирани по улиците пред хората, това ли е по-законно да се случва или това, че ние извозваме без да имаме необходимите разрешителни да извозваме тия отпадъци? Кое според вас е по-законно и по-морално? Да стоят по-добре, да спазваме закона и боклуците да стоят тук в Аз не бих могъл да коментирам действията на общинска администрация, какво са имали в предвид. Добре, а вие ще се застъпите ли тогава да ни пуснат пак да возиме в сметището, защото разбирате, че там плащаме и такси тъй като ние сме от друга община, плащаме в такси. Аз смятам определено, че не би било редно да имат разстояния са по-големи. Не виждам причина. Да не би за това, че ви са голями автомобилите, гондоли, нещо, че не може да се влиза. Влиза се на Значи ние цялото... Няма такъв закон, който да забранява да изхвърлиш смет на сметище. Значи не говорим само за закон, ние говорим тук и за етична, морална гледна точка. Абсолютно. Значи когато търсиш под вола теле, винаги ще намериш запетайка в закона, която да забранява дадено нещо. Нали разбирате, че хората това не ги интересува, хората ги интересува да се изчистват боклуците пред домовете им. А цялото Ветрен дол ние го изчистихме и в потвърждение на това, че няма никаква техническа пречка там да разтоварват колите, всичките боклуци от Ветрен дол ги закарахме и ги разтоварихме на сметището във Ветрен. И нямаше проблем. Тръгваме от Ковачево да возиме, край не може. От общината казаха не може. Господин Манчев, мисля, че се казваше на Брокса, един от собствениците, там пресрещна камионите, служил колата напреко, не дава вътре да влизат, защото така били му се разпоредили от общината. И той казва, за да се няма проблеми, не мога да коментирам. Вие не може да коментирате техните действия, ама бихте ли се нагърбили, дайте да им искате обяснение. Ама при всички случаи аз съм заинтересуван, независимо по каква линия ще бъде зачистено селото. От това по-добро къде е. Тъй като ние сме доста голямо село. Знам, че съоръженията, които са, или така наречените бобари, тип бобар, нали, са крайно недостатъчно. 56 са за цялото село. 56. И от това по-добре къде е? За това, защото ръчното отваряне от страна на Брокса е един път в месеца, 2 курса. С малки коли това го знаят администрацията, знае го ръководство на общината. Винаги сме пледирали, аз имам и допълни и така нататък. И пак ви казвам, за мен е очудващо, че ще се спре едно начинание, което още повече разбирам, че е безплатно. Абсолютно на 100% се финансира. Нямам обяснение, но това е. И пак се повтарям. Не би могъл да коментирам действията и не знам по-специално кой ще даде такова разпореждане.
Значи има ли нещо друго? Аз разбирам, че нещо повече. Не само, че на брок са колите, които трябва да вършат тази работа, а не я вършат. Не само, че има ограничения само техни коли да ходят там да разтоварят, ми на всичкото отгоре разбирам тук от хора при оризарната, че техни коли събирали от тук сметта и ги сипвали в една дупка там до оризарната. Вие това знаете ли го? Знам го това. Тя е отсреща и така или иначе тя ще трябва да се запълни. И аз съм си дал съгласието за почистването на главната улица, тук в началото на слизането от селото. Действително присъствах, като отгоре ще започнем с... но това е екологична бомба там става. Не е ли по-добре да се ползват такива насипи от изкопи по улици, където се правят и така нататък, и вие ще кажете какви ли улици се правят? Така е нещо страшно. Вие виждате долу, минавате при построяването на канализацията, фирмата, която е изпълнител, нали, изхвърли скална маса, така я оставиха, не я разриха, не я подръмниха и гледката е... Добре, всички тия изкопи от тази канализация, не може ли сте да ги пълните тия дупки, ми трябва с буклук да ги трябва да се връщат тази скална маса, тази маса е необходима, просто като се купува, тя трябва да се връща обратно. Ами не е точно така, значи аз съм изпълнявал канализации, знам, че обратните насипи се правят с инертни материали, не с обратните изкопи. Тия неща, всичко е актувано и там са заложени, там да се вкарват нови инертни материали, които да се засипват тръбите, а не с обратния изкоп. Той обратен изкоп трябва да се кара, защото той го ляга, той няма нуждата здравина след това. Значи, защо не използвате тия изкопи и не карате фирмите там, или вие не сте контролиращи органи? Вие ще кажете, тя общината е контролиращи органи. Нямам представител на господин Владов, аз ще стана въпроса на кой? Цветан Владов. Това е тук за спишане на канализацията. И той какво казва? Те ще свършат работа хората. Да, ма кога не уточнява? Определено. От кога е почната тази канализация? Канализация, главният колектор е от преди 6 години. И още стои така. Колекторът си стои така, както е направено от тогава. Сега са заустени няколко улици. Още има работа по него. Така да разбирам? Много. Значи от 6 години се прави. А знаете ли стойността на тази канализация? При мен няма документ. Аз знам, че се очакват нови 4 милиона лева, за да се... А до момента колко са похарчени? Не бих се наел да го казвам, за да не изпадна в грешка. Горе-долу, нещо не ангажиращо. Над 2 милиона и половина. И още 6 милиона и половина. Така се говори, така се говори. При мен документи няма тук. Документация е в общината, но така в пространството. Нека така хората сами да си преценят. Така е, бавно. Как се случват нещата по другите населени места. Защото не знам дали знаете, че в Карабонар аз бех изпълнител на канализацията. Да, знам. За 10 месеца направихме същата канализация, дори по-голяма, за много по-малка сума. И тази канализация се въведе с държавна приемателна комисия в експлоатация. А тук разбирам, че за 6 милиона канализация от 6 години се прави и още не е завършена. Сега аз ви казвам пак, така се говори за около 2 милиона. Тоест на вас като кмет на населено место никой не ви дава никаква информация. Абсолютно. Даже и сега твърда го, заставам за думите си, когато започна самата канализация за устройството на тези улици, никой не ме уведоми, никой не ме поискал мнението, становище, така. Кой осъществява контрола за актуването на строително-монтажните работи? Ами, би трябвало общината да отговори да има човек в лицето на Владов или някой друг, а пък иначе от Пловдивската организация, която приема обекта за свършена, си идват хората, не ги познавам, не съм. Но тук инвеститорския контрол е ясно, че от общината. Общината, разбира се.
от общината. Добре. Ще очакваме от вас да проучите как стои въпроса с сметището, за да знаем, може ли отвътре да продължим тук да извозваме отпадъците и ще ни се продължат ли да ни се правят спънки на сметището във Ветрич? Ще го поставя въпрос още днес. Аз ще бъда и на комисията. Днес има пак комисия. Преди комисията ще се срещна с госпожа Павлова, с господин Бошев, ако е тук, ако е в общината. И действително ще го поставя въпрос и ще ви дам и отговор. Казахте, знаете Брокса, че тук свърлят боклуци в тази дупка до резервната? Знае го това. Знае го. За това, което съм течение, да го турчим, защото от самата, даже в дромата на едно от лезарните, ползвах така да мога да засипе. Скицът е даден и се намира в общината. Вижте, скицата, знаете, че не е никакъв документ, защото истинските документи са проекти и строителни разрешения. Тук няма нито проекти, нито строителни разрешения. С ясната мисъл, че почнем тук незаконно строителство, очаквам атаки в тази посока. За мен е по-важно нещата да се случат, ще бъдат изпълнени технически грамотно, така че да не е застрашено здравето и живота на хората, които ще бъдат тук. Аз полагам гаранция за качество на изпълнение на навеса, но от ваша страна ще очаквам върла съпротива, ако решат тук да се мешат и да спират строителството, защото аз го очаквам това нещо да стане. Дадахте си думата тук, надявам се да това не бива да става, защото ние го правим в интерес на населението. Ние не го правим за някакви частни или лични интереси. Но трябва да бъде законосъобразно. Ако трябва да бъде, нали знаете, че няма да стане в близките 2 години. Сега да си говорим празни приказки, няма смисъл. Аз съм човек на действието и ако трябва да чакаме всичко да мине по надлежния ред, ето, на мен е 4-та година, не ми се дава строително разрешение за покрива на башената ми къща да си направя в септември, защото все нещо трябва да се чака по законния ред. В крайна сметка се стигна до там, че от дъждове едно друго, тя е стара кирпичена къща, половината падна. Сега трябва да бутна и да правя ново, при положение, че само преди 7-8 години направих пълен основен ремонт, в момента къщата трябва багерите да издвинат.